Здравейте и добре дошли в канала на Буркан VN. В днешното видео ще ви покажа как да направим сайт бързо, лесно и безплатно чрез платформата wordpress.com. Зато влизаме в wordpress.com. Ако имате акаунт, влизате с него. Ако нямате, натискаме Create an account и правим акаунт. Вече имам акаунт. Аз имам акаунт вече, затова влизам в началната страница на акаунта и натискаме копчето създаване на сайт. Избираме нашите домейни. Трябва да завършва на wordpress.com, за да е безплатно. Иначе тук може да си купите някой. Избираме домейн и продължаваме. Изберете вашия вкус на wordpress.com. Тук може да изберете някои от опциите, но аз избирам започнете с безплатно. Какви са вашите цели? Слагаме си целите и натискаме, което е най-важното сигурно, преминете към таблото за управление. Следващите неща, които трябва да направим, са да дадем името на сайта, и давам някакви рандъм имена, за да ви покажа, и задължително запазваме настройките. Така, натискаме на следващи стъпки и тези двете аз ще ги пропусна и директно ще дадам стартирайте сайта си. Излизане поздравления, вашия сайт е активен. Натискаме на вижте сайта и сайта вече е готов. Ако се чудите защо има някакви писаници, можете по всяко едно време чрез копчето редактиране на сайта да го редактирате, да слагате снимки и така нататък. Ако видеото ви е било полезно, харесайте го, абонирайте се за канала и споделете го с приятели. Според мен ще и е много полезно.